И здравейте, дами и господа, аз съм мистер Фристайл, така по мен както. И сега ще правим едно survival. И я принцеси с кайма. Аз ям ябълки без гъс. И сега ще правим едно survival, че той също се снима от негова страна, аз от моя. Ами, викам да започваме. Да. И аз кайпам. Малко ти лагва, но чай, че на мен нещо ми лагва, бате. Ами не заради сърва. Да. Чакаме. Пърдим, акаме. Аз ни утре ще трябва да ставим по-рано. Маля. Що? А, да. Ами ха, не, брат ми. Брат ми, по-тъп си от неделя. Да. Не говоря на те ми. Копка. Окей, аз имам 36 обработено. Да, ето плейсвам един work. Ето ка, служиш един. А, чай да видя, що те ми лай сървъра, бе. Само секунда. Не, всичко се е нормално. Умири. Отивам някъде за камън, чета да се направя по-хубав кир... по-хубава така... по-хубава брада. Аз съм грейден. Ти искаш ли да ти... такова... за брада? Ако те питам, взех ти, бъде спокойно. Аз си направих, бе. Аз имам... всички инструменти в дърво. За каменна врага. Добре, предварително се извинявам за лага. Другия епизод ще си сложа OptiFancy, няма да ми лайкат на гъс. Сега просто ме мържи си да слагам OptiFancy и затова снимаме и те без само с фокуса. Брадвата ти до. Не, бе, аз имам екико с покол. Нямаше каменна. Каменна? Съм да. Нахи, албат. Добър си. Чести кам. Нали? И аз не им съм. Ай, ако са циганиста дървена брада? Пръчки направена. Ще бъл влак. Що е на мен мила? Що на мен мила? Що на мен мила така? Да. Фак. Да, нещо в въпросата не ми са както... ще. Въпросата не ми са както трябва. Що? Де я знам. Аз съм 16, не е обработено и продължавам да събирам. О, това е неземен лак, бе. Мяко и Марс, от Марс. Обрай. Сега, извинявам се, предварително. Само искам да видим нещо. Еми, съжалявам отново. Как пак казвам, няма да се повтори, не мога да успя. Много съжаляваш, това ще ти кажа. Да. Насичаме. Това е най-гадния лак просто, ужасно. Ай, джидже! Тундрата! Стига, бе! Ко, бе? Пури, бе? Сега няма да се правим на Арнолд, казвам кой. Арнолд Шварценегер. Що да не е... Джеймс Бонд. Или Швайнштайгер. Марио Гомер. И нямам усти. Лео Меси. Да. Не, Лео Меси. Кафе Лео Меси. Някакъв идиот. Гетла прави нам още. Ага.
Е би так от класа просто. А где си отчу? А от кошек ли бахам где я сапли, не? А че вече я пусна с написал. Е, фак. А, сега... Ще читнем, да знай. Дифико... Си две, мисля, че. Но, да. Едно такова е за първата вечер. Ще на издът. Ага. Нали имам мечове? Ние сме някакви идиоти тук. Ня. Ха! Ма. Мяш ли взем тога? Мяш си направя бъйском. Какъв то не вземе едно, ако е? Чакайте отново, дами господа. Ай, те си читна, а ту меня айтъм с една... Два диаманта. Си направя един меч или чуя бе? А защо? Ей, да, мама, фак. Добре, един съвет, никога не пейте ендермана в очите. Кико, това не знаеш, че си го знае? Не се знае. Да, да. Аре, трябва ти овце, крави, прасета. Идиоти, още малко ще кажеш. Да. За кой не са идиоти? Ние не сме ли такива? Не. Оу, шет, ендерман. А, представи си, тук що го видях и казах. Аз тям да го кюна, искаш? Не, ние не сме брота, като... Кой е? Той е... Японски? Не, той не е про. Нищо лично към феновете на японски. Просто аз говоря за... Веном. Ами, горе-долу, но има и по-голем прота. Летка ли кой един от тях? Кой? Някой. Той. Как беше то създателя на играта? Стив Масака. Ах, шит. Ах, как може, а? Това е скелета, край, умирам, бате, умирам. Оф. Къде е това? Два скелета ми влезнаха, бе! Къде са ги щупам, бе? Чакай, не ми взимайте му, тя ще ги щупам. Ти ги знам къде са. И зомбите, и крипърчи, и... Арна ли казвам, сигурно скелети... А, чух. Крипър ли гръмнат? Мале, бате, това е много зле. Направо, просто направо ще ми... Идвам на помощ. Видях всичко. Идвам. О, добре. О, лък, взех лък. А, фака! Гътни са, туфлейк! Няма да повярваш. Един скелет ми даде енчант на лък, бате. Аз имам стрели, кока ли? Ами аз имам, ето, виж сега. И имам ротен флеш. Имам енчант на лък с пауър 1. И почти една свършване. Е, виж уна, уна е такова сега. Добре, много добре даже. Аз имам тук стрелички. Сега ще те бъде. О, добре. Много добре, дами господа. Много се го направи създателите на играта. Мен специално много ми харесва. Аз специално намерих пили. Аз тега бе, чай се бъхна труди, повече нещо. Намерих много пилите, ела по-бързо. Чай, бате. Има яйце. Има и паяк и... Зомби, да ни кажа може че по-дам. Окей, къде е крафтинга? Някъде! Ари, бе, бате, бе, зверно ли? Добре, ари, добре, чай, сега ще ги... Дай ми яйце! Още едно яйце. Имам две... Три яйца имам. А, нямам стрелищит. Бате, не можа да се лиш, нали виждаш се? А, ще. Не, бе. Шит! Оу, фак. Не гърми, бе, бате! А, гърми. Гърми на крипър до мене. Аре, още един скелет. И той с енчантната... Няма ти казвам какво. Идам! Каската е за мене. Лагута е за мене, бате. Той нищо не даде. Просто. Имаш ли нещо за ядене? Имам 3 яйца и 5 пилета. Ето, че...
аз, значи ти събираш плитата, аз ябълките. Аз имам три ябълки. Добре, ела, че и там има паяки зомби. Мале, колко стрели са ми забили, батери. Слушай, е така, ела до мене. Чакай, че тук един крипър гръм, ама нерви. Къде си? Ела. И къде я знам къде си? Не. Ема къде. Брата, и тук седя и си гледам инвентара, един крипър гърми точно до мене. Ма не можа да уби, нали? Аре, и паяк, и скелет, и крипър, бате. Кажи ми сега. Тя крипър нещо им става тая нощ. И пиле! Ева, о, яко, още едно яйце. Идвам! Паяка е за тебе. Аз сега го гъдна. Аз го гъдна. Имам 4 кока, още ще направя бон мил. Аз съм с моите яйца и пуйки. Знаеш колко правя? На един лит. Да ми дай се поразходим. Паяк! За тебе! А, шет. Добре, спасихте вас. Спокоя, спокоя. О, овца, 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 овца. До нея скелет. Представи си. Куда ли е? За тебе скрипър, бате. Малей, бягай! Ми помогни, бе, ще умра. Фак ю, еско. То го трепах точно в последния момент. Останах на 3 сърца, малко. Аре, добре, аре и още един скелет идва, бате. Кажи ми, е, ти... къде той? Те скелети са ги направили мега силни, тя е. Бъщам сериозно внимание към... Имам сана вълна. Имам 3 стрели на кифоча. Кво ме гледаш? Има цели, има цели. То се джанта тук, бате, това е много зле. Ако си има цели, ще те изям. Аз съм скача мабой като про и съм мапови сърце и умрях. Аре бе, аре бе, аре бе, бате бе, овца. Овца. А, жечето ми рамне. И сега, дед поинта ми. А, яко. На 90 метра ми. А, Ники, изчакай, ма за тебе сам, спри. Няма, няма. Спри, бе, за тебе сам. Мали всички айта ми съобщо, бе. Мале, мале, то ще пусне и чак над меч. А, лък дясна меч. Искаш да пусне? Представяш се с това, че я гледам с мен. А, ще. А, това са моите айта ми там. Не! Остави меча и пуйкти. Меча, меча, меча искам, меча. Няма меч. Мечо. И яйцата няма. Ече. Пуйките ги нямам, обаче не знам що. Мене са, 10 пуйки имам. Аз имам лъка в мене, не всичко друго в мене. А, ето ти и брауна. О, едно, да дарах ти го за тебе. А, бол ми ума, фак. А, това е за мене, ето ти и вълната, да е бол ми. Ето 12 бол ми ума, да, е там. Да, същия. Добре. Добре, изгребът, бейби, много е красив. Чем да бия трябва да паяка. Да вземеш да ми хелпиш, че два паяка ме атакуват. Ами бате, сори, обаче аз нямам никаква... Хелпи, хелпи, хелпи! Аз съм прото, нима цели мене. Сега си цели, защо ме убиш, човек. О, добре, уби го със лъка, бате. Не знаеш, че мене хъртна по повечето време. Ами точно със лъка го убих сега. Добре, нямам нито меч, нито нищо. Ще е смъгнато. Пейпър! Аре бе, сериозно ли бе? Так. Гръмни бе! Дрън, ама дрън, не може да се надуиш нещо. Добре, той е жура. Къде си бе? Ани не, дрън, ама не може. Гръмна, е оде. Ко даде нищо, пръст, камъни, война. Точно тези. Това се гледа, че умре сега. Къде си, бе? О, добре, добре, добре. Чай се да пусне нещо. Като енчант на тулък, примерно. А, ако даде един енчант на тулък за мене. Защото ти си. Ама ако на мен ми хареса, ще дам стария ми. Е, няма. Окей, аз имам две ябълки, ще ги изям сега. Найкс. Добре. Аз взема си изключа дед поинта, че ма нерви. За сега. О, бая плита има тук, бати. И две яйца намерих. Аз пък с браза трябва ги кърча. Ще му дрежа главата. Представяш ли си? Защо седиш на едно място? Защото справя ни работи, които не ми трябва въобще. О, крипър! Е, не бе! Е, не бе! Какъв толкова сметва? Нима на нормал, ще чака да на...
Що не е на норма, бе? На норма, бе, точно де. Крипър! И това е до тебе! Това беше голяма ета, бате. Е, разно щастно. Не, той не е такъв, ми направо заслужава си диниш пръса за него. Точно. Ама кой пръст от всичките? Знаеш кой ми? Не уточни. Ама копилета, килета. Безименен, безименен, точно той. Пилета. Пилета. Аре, къде ще спрем къщата? Имаме много дърво сега. Дай аз имам един стак. Не, два стака. Аз имам два стака и три изделя. Дай тук да почвам да направим. Дай да намерим нещо хубаво място, къде да е по-плян. Рави нещо като труда. Аз пък рави не. Чай си бил. Тук има хубаво, има пустиня. Дай да гледам пустиня. А, шугаркейн! Както си? Виж хикса да виж. А, ще такова му бива. А, ко за хикса? А, зли как си ти, защото такова. А, да се бояди съм и вълната. И шугаркейн се вземи. О, ясно, че шугаркейн ще вземи. Аз взема другите шугаркейн деца там. И епизод на ксява Ladies and Gentlemen. Ladies and Gentlemen. Аз пък Ливис. Инк Сакшен трябва ли? Не, закони. Гъспиш. Къде си бе? Не спомниш се как бяха изпуснали цяло. Къде са? Къде са? Ау, шеп, как си? А, бот. Аз го чупято ме няма познил. О, овце, овце, овце! Ей, Коста, пичове, ние идваме за вас, да въкъртим. О, аз имам и щит, нямам стрели. О, ендермен, точно до тях, като пазач си ли там, бе, бате. Знаеш колко ментерва, я го гледам в очите, чии са 12 човека. Гледай, бе, бате, гледай. Брат, на два хита с брадата ги чупя, кошка еш. Обиташко е. Нале. Добре, аз имам 3 вълна, стигам за едно лигалко. Джунгла, бейби. Ендерман, бейби. Още два е там. Ааа, не го гледа в очите. Е надолу. О, ще е точно до мен. Ендерман. А, погледам го в очите. Гледам надолу. А? Гледам надолу, защото... Още не го гледа. Ами, даде това казвам. Аз колко вълна имаш? Аз имам 3. И аз. Окей, за едно лигалце. Амън. Аре, искаш ли да търсим... Оф, шит. Стината темпо да търсим. Искаш ли? Кво е това темпо? Представи си, уно и дето вътре има чест. С диаманти, бит. А, да. Аре, защо пак съм гладен? В смисъл, глад. Изяждам много пили и то се осръх. Защо имаш отвара в себе си? Това е глад. Сигурно от зонтата. Еми не, взявах един... О, доста шугар кейс. Взявах един... Ама там маешкът кладенец, виж. Давай, то тя ги знам. Всъщност, ако може ли някой да ни обясни какво означава това, че ниски, като нещо много не сме запознати? Кое бе? С това дето нещо като кладенец. Не мога да разбира какво е. Оу, шет, нещо ми спадна в описата. Кладенец е точно. Вътре си има вода. Колко шугаркейн си имаш? 6. Аз 16 е. Изчислен. Май няма намерим нещо като темпо. Не се знае. Нещо е възможно. Аз тръгвам на някъде и... Следвай малко искаш. За да не се загубим. Там му е джунгла. Ям дай малко пилите, че съм гладен. Ами то аз имам 2 човек. Ето, къде си?
Дай ми едно, де. Братска дялба. Ето. А, шит. Що не мога взема? Аз го взех. Аз имам три. Ето че едно. За деца на тебе да ти стана две. Пиле. Пиле соус. Що пилетата ни дават глата, е? Не знам. Ето са сурови. Ма какво подява? Яв ли си ротен флеш преди това? Не. Крави! О, взимай кожата, защото... На 20-та ще ги трепнете. А, Ендермен, ма, фака! Вигда, вигда. Ти ми дадат само паржоли, бе. Нищо е, паржоли тя не се пак се едат. А, кожа. Кожа, аз имам вид. Ей, кожа имам аз. Аз имам две паржоли и четири кожа. Аз имам 9 паржоли и 2 кожи. Ти случи. А, има още една. Аз ще я взема. Да. Да, бе. Имам 2 кожа и 11 кожа. Рави! Ами, аз предлагам да спирам клипа. Не, чакай да гътиме и тия крави да видим какво ще да бъде. Освен екс. А, шет, шо ме удари? Са. Имам 5 кожа и 14 паржоли. Аз имам 7 паржоли и 5 кожа. Също я... сега имам 10 вече. Кожа. Да. 10 кожа? Не бе, не бе, 10 паржоли, чакайте. Крави! Къде бе? А, да, горе, вдявче. Не там бе, ти би там, аз и така намерих на стан. Аре бе, умирай бе, ти накрая. Аре бе, нагла крава! Просто. Да не казвам какво. Шунда. Да, набра, им се щупи. Аре бе. Меч. Обори така да беше това обаче. Дади ми, обаче ми даде 3 пържоли и 7 кожа и 2 кожа. Обори така да беше това, доста обори. Аз ги бия с кока, лепо ние же нямам нищо. О, ма ти знаеш, че аз имам една тактика, бате. Това? А като ги биш с енчата от локите, пак им действа това. О, добре бе, добре бе, там ми даде 2 кожа и... две паржоли с лака, дето ги бяват. Аре бе, мирай че най-накрая. Мам, 7 кожа и 20 паржоли. Не, така моя ближин 10. 21. Аз имам 9 кожа и 16 паржолки. И, добре, дай само да се намерим. Ти къде си? Де си върна за вечера? Кико, къде си? А, изчакай, имам. Добре, че паржолите ни дават глач. Да. Скоро. Кико, къде си? Дай да спираме клипа, защото на кася времето. Добре, само да те намеря. Къде си? Ето, ето, аз не видях. Стой на едно място там само. А, ето. Ей, приятели, завинаги! Буфата държим паржоли. 3, 2, 1, стоп! И това беше всичко за този клип. Дайте положителен мод, харесвайте, то едно е също де, сабскрайбвайте и до следващия епизод.